Врачанският митрополит Паисий е роден на 6 август 1888 година в Своге, със светското име Александър Райков Анков. Начално образование получава в родното си село, а прогимназиално в Искрец и София. Завършва Цариградската българска семинария и след това става доктор по богословие от Черновицкия университет. Специализира философия и право в Мюнхенския и Лайпцигския университет. Служи като дякон при екзарх Йосиф I български и като дякон при наместник-председателя на Светия Синод. Ефимерий, библиотекар и началник на културно-просветното отделение при Светия Синод. Преподава в Софийската духовна семинария и е проповедник в Софийската митрополия и юрист-консулт на Светия Синод, протосингел на Софийския митрополит. На 1 май 1923 година е ръкоположен за Знеполски епископ. На 10 юни 1930 година е избран за врачански митрополит. От 1934 година митрополит Паисий Врачански е постоянен член на Светия Синод в намален състав, като от 4 януари 1949 година до 3 януари 1951 година е наместник-председател на Светия Синод. Врачанският митрополит Паисий е един от митрополитите, които първи се застъпват за спасяването на българските евреи. Представя се в Господа на 16 май 1974 година във Враца.